Здравейте, приятели! Рецептата днес ще е за пилешки шишчета, които ще приготвя на барбекюто ми на дървени въглища. Месото и продуктите ще подготвя и овкуся от днес, но преди да започна искам да ви покажа нещо ново и интересно. От известно време ползвам шишове с нов дизайн, при които производителът е добавил пружина. С нея можете бързо и лесно да избутате месото. Просто трябва да стиснете в едния край и да го избутате, след което да го върнете в първоначалната му позиция. На мен много ми харесват и мисля да ги ползвам и за бъдеще. За рецептата ще са ми необходими 1 кг и половина или около 3 паунда и половина обезкостени пилешки бутчета без кожа, 3 чушки различен цвят, 4 лука, аз ще използвам 2 бели и 2 червени, 1 чайна чаша теряки сос, половин чайна чаша зехтин, 1 супена лъжица сол, половин супена лъжица червен пипер, половин супена лъжица риган, половин супена лъжица мащерка, 2 чайни лъжици кориандър, 1 чайна лъжица черен пипер, половин чайна лъжица куркума. Сега ще нарежа пилешкото месо, чушките и лука на едри парчета, след което ще ги залея с терияки соса, ще добавя сухите подправки, а накрая ще изсипя върху тях зехтината. Ще покрием месото с фолио и ще го оставя в хладилникът за цялата нощ, за да може да се овкуси.
Месото престоя цялата нощ в хладилника. Сега ще го разбъркам и ще го нанижа на шишовете. Ще използвам дървени въглища от акация, защото съм е забелязал, че тя гори дълго и продължително, но опушва по-малко. Ще отворя двата отвора и долният и горният наполовина и така въздухът ще циркулира по-добре. Температурата, която ще се старая да поддържам в барбекюто е от 350 Фаренхайт до 400 Фаренхайт или някъде от около 180 до 200 градуса Целзий. Прекрасни! Погледнете по-отблизо.
понеже обичам люто, приятели, част от шишчетата ще намажа с моят лют сос, рецептата за който ще ви покажа в някои от моите бъдещи видеа. Шишчетата са готови и искам да ги пробвам да видя как са се получили. Страхотно, приятели! Страхотни са се получили! Много вкусни. Приятели, за да може канала да се разраства и достига до повече хора, моля споделяйте видеята с ваши роднини и приятели. Благодаря ви, че останахте до края на видеото с мен и ще се видим следващия път. Благодаря ви!